Дайте отново. Какво става, приятели? Аз съм Уни. Аз съм Вики. Аз съм Дан. Аз съм Вики. И това е нашия нов участник. Да, това е Весела Коледа, деца! Весела Коледа, деца! Весела Коледа и на вас. Да сте живи и здрави, да имате подаръци и да имате много късмети през годината. Какво сме ви подготвили сега за празника? Пиенето. Шотове с Куинс. О, ние не трябва да си казваме какво ще... и уиски. Не, само сок Куинс. Какво сте предложили, какво ще предложите на публиката? Трябва да си казваме какви подаръци ще имаме. Какви подаръци ще си предложим. Коментарите напишете какво сте имали за тази Коледа. Нищо и нищо. Вие май имахте само пари. Аз имам Не. пари. Аз това получих. Ага. Аз ще получа... И други неща, и чехли. Аз ще получа... Моите дай подаръци ще ги цяло. получите после. Аз ще получа таблет и нов таблет, а не счупен като... И си Телевизор. купи пачица. Не пахтица. И ще си Фазан. купа жив папагал. Фазан. Ще го видите в други... Аз ще му го изпеча на тигане. И моят папагал ще се казва Роки. Роки. Рок-н-рол. Ай, сипвайте по едно сокче за на здраве. Първи аз. Добре. Ето ми че. Ой, има, той тук се вижда. Аз вече преди малко. На тримата ли? Да. Сега това за теб. Нали, ще го пиеме на шот. Да. Ще го наспим на шот. Аре, и на мене. А Войчо, за какво са тези чаши? Спри. За шотове? По принцип са за друга напитка, но вие ще пиете сокчета. Ти ми слагаш, имам си ръка на... Хайде. Хайде всички не. 3, 2, 1. Ха-ха. Това го изпих най-като бързо. То път на По здраве. принцип е хубаво и на здраве да се казва, но Аре пак. Да, аз казах с напреднета. Още ми се пие. Ние се нагъваме тук. Вижте. Стига, бе. Като ти покажа пръст, ето е. Винаги така е. Окей. Айде, хора. Айде. Стига. На здраве! На здраве! Оцелихме оператор! айде сега кажете какво е Коледа. Коледа. Защо празнуваме Коледа? Да ядем подарък, да ядем и да... Да ядем подаръци? Да ядем и да пием, да се нагъваме с вино. Ма защо? Какъв, Защото така, какъв е празника? Как се казва? Как е другото му име? Рождество Христово. И какво означава това? Родил Христос! Да. А кой е Христос? Исус. Дето е там. Бог е баща му. Оф, майка. Стига. А кой е дядо Коледа? Не, то тук. На английски как се казва дядо Коледа? Merry Christmas, motherfucker. Не, Мери Крисмас е весела Коледа. На английски дядо Коледа как е? Санта Клаус. Да, верно. Николай. Да, Този, който... Свети Николай е този, който дава подаръци на всички... Аре, тя си кажи подаръците, бе! И Той беше много стар, много Аз беше съм стар, се, много дълго живееше. Повече от 100 години. Той има пес. Как си е живял. е живял. Може ли аз да кажа на нещо? Да, Това ми кажи. е целият бюджет за папагала. 100 лева, 150 лева, 180, 50, 150 и 30 лева, Той аз имам 180. 180. Аз Той иска да си имам купува зайка, той иска да си... Тези пари отиват на гивала. Не бе, шегувам се. Мога да покажете, ама няма как, какъв подарък получихте от мене. Мога да кажете какъв подарък. Еми, ето тук е малче. Не знам. Не, това е фигурка.
Това е най-рядко. Една флашка с бит, за да си направят песен. За наша песен, слуша... Скоро време ще. Ние още няма. То трябва да съберем 500 евро. На студиото. Как беше текста? Текст няма. А? Текст няма. Казвам ти бита, кой го е правил. Добре, ама как беше? Как беше онова? Бамбалей, бамбалей. Не, здраве! Пета часа. Бамбалео, бамбалео. Бамбалей, С нас танцува и Ако си ще пей. казва бамбалео. Бамбалео. Аз? А може да не може да е бамбалео като на Gypsy King песента или да е бамбалей, бамбалей. Бамбалей. Като новата песен на Ритон. Бамбалей, бамбалей, тук са пее и са весели. А Викито направи първите си 2 концерта пред публика и се Да. справи прекрасно. Да. Република България. Единия ме беше следваше. коледен, а другия не чак толкова коледен и песента й беше за приятелството и беше направо... Това Мама гледаше на втория ми концерт и беше в Катя Попова. Нали беше там, да. Се на Катя. Кой бе? Бамбалео. Тихо. Какво тихо? Вижте новите ми чехли. Не, къде? Не. А ти спрямо Ей. пускаш. Аз ги прибрах тези чаши. Нещо друго да казвате? Ау, шит. Или някакви въпроси? Да, че изгърмя всички пиратки. И си купувам нови И се връщаше чак след много. Весела Коледа! Вижте навънка как вали сняг. На камерата. Днеска почна да вали сняг. Днеска. вчера. От Днеска, днеска, бе. Да, днеска сутринта ставам и си мислех, че ще е както винаги Коледа без сняг и се беше случило коледно чудо, имаше сняг. Има една такава песенка, има една такава песен. Добре, да говорим ли за песен или? Утре ще Или за коледни чудеса. А? Или за коледни Да чудеса. говорим за подаръците. Имам един текст за вас за коледна песен. Мога да го изпеете сега и просто ще го вкараме в предаването. Я седнете и тримата и аз ще ви го кажа. Давай, сядай. Чакай. Бе, Айде, бе. Чакай, как беше? Хайде пак, Вики. шапки и шалове. Сняг и ветрове. снежната война. Весела Коледа! И сладки война. Шоколадови. Дубайски война. На кон. На кунда. Викито мога да каже майка и къв дубайски шоколад правише. Много вкусен. О, уникален. Аз Направи съм дубайска гълъг. торта. Аз нагъвах цяла тенджера. Да, така е. Той много харесваше на майка ми дубайския шоколад. Ти провали го, моли? А? Дубайския шоколад на Леле и Лонка. Да. О, да. Обожавам. Да, значи Мадмазел. направи го и го наряза, нали, наряза ми едно такова парче, малко по-голямо и го изядох наведнъж. Толкова беше вкусно. Аз моля си кажа някаква репетиция, че мога да се правя на цигани. Айде. Айде бе, дебел. Тук ракета малко. Дай да сипа. Ай, майко. Мама, църкви ще дойде и баба. Тя на мен ми е Леля. Ние сме продавчери. Бе, вдигай чашката, го пак. Как ме настъпа? Ау. Снимайте ме. Очаквайте Лос Мангазарос. Винаги има запис. Сега бе. Дами и господа, представяме ви принцеса Бела! Ела, Бело. Ела. Не, Гана. Тук ли? Да. Букулч. Бакуче. Седни, тук. Здрасти, Бела! Как се чувстваш на Коледа? Тя не може да говори. Казва някак. Малко е срам, в принцип. Тя зараза, занимавайте, не е бъркам в кото. Ой, някой звъни. Искаш ли то? На дедо. На баба. Винаги. Айде. От това видео се абонирайте за канала с банката и може да оставите по един такъв голям лайк на това видео. А от нас, чао! И весела Коледа! И честите нова година. Кажете чао на Белка!